аз съм HixBG и днеска, както виждате, ще играем на World of Warcraft. И да, няма какво друго да кажем, мисля направо да почваме, само трябва да изберем какъв герой да играем. Мисля Human. Така хора, вече сме право в играта. Аз имам по-различен начин тук за игра. В момента ще убия няколко вълка и след това направо тръгвам към второто място, което е Гочер, ако не знаете. Може би първо ще се науча някои от магиите или пък направо ще ги науча в другия свят. Така. Тъптувам повече, значи първоначално няма никакви магии. Оп, тук бот акаунт или? Да, бот акаунт най-вероятно. Това не знам, ще го натиснат, но към... Вече съм втор левел. Тук нещо интернета запи за момент, но... Би трябвало да имам мисия. Първо трябва да си продам нещата. Така, вече имам 50 силвър. И мисля направо 50 бронз. Ето го тук. И в момента ще науча някои от магиите. О, това става тук. Тогава ли го взел чешмето в лайт? Аз не знам. Така. Само да трябва тук да направя по моят начин. Тук е някъде слагам бъфовете. Тук ще сложа хилинга. За сега. Защото това е само един. Окей, сега ще изпълня този квест и ще побия малко. Аре, добре, този квест ще го изпълня. И след това направо се запътваме към Гошер. Ето така, съжалявам, че много време нямаше видеа. Просто мързеше ме да правя, компютъра ми по едно време се беше развалил и просто нямаше как да я правя. Но ето, че съм се върнал. И както виждам, ще има голямо обработване, което ще правя заради кътовата. И там ще сложа някакви неща и така. Чейновете. Тук почти всички са ги избили. Много силни. Ето го, той се е спавнал тук. Аз също съкам през Warmane, понеже в по-минало видео, което невероятно ще го направя private,
се бяха съмнявали, че игра в Warman. Да, игра в Warman, но това пак е Warcraft. Аз го виждам като Warcraft и пак има много хора, както в оригиналните сървъри. И да. Кое ще избера? Той двете. Моята ще избера това. Е да. Така. Ще тръгваме към Gotcher и ще се върна направо, когато пристигна. И така, хора, вече пристигнахме в Gotcher. В момента отивам да се предам квеста и така. Не този. Аз имам малко по-странен начин за игра в Warcraft, но не мисля, че е проблем. Понеже аз почти всеки път скифвам първата зона. Защото аз съм на 7 хикс и... Да. Това е наваляне. Ето умна паладина. Така. Това пак е бъф. Аз през тук само бъфове, като гледам получавам. Ето ме единствената магия, с която мога да бия някой. Днеска интернетът ми е малко бавен, не знам защо. Сега вече го оправя. И трябва... Откъде беше за Jasper Woodmine? Да. То другия квест е за Jasper Woodmine. Ама... Аз не го правя, за тогава сигурно съм 10 лева. Ето вече са бе. Тя ще ги продам. Pumpkin. Така. Това ще е доста трудно порежда, като имаме преди ще трябва да вдигна левел 80. Аз никога съм нямал левел 80, което е гадно. В момента трябва да се науча. Защото аз почти винаги стигам до левел 40 и след това не знам какво да правя. Така. Нещо хубаво да ми дадат. Пак. Тип колко кръв? 120. Главно аз тази игра за забавление. Тук ми даде само Gold Dust. Защо? Или то ще е на рандом. Аз тук може да се кажа, че съм непобедим, защото маната ми е доста, кръвта ми е доста и имам магия за хиляда. Което е доброто повечето пъти. О, двама. За по-забавно. Без това нищо няма ми направят.
Казвайте ми някакви съвети долу в коментарите, защото аз не съм много добър и ще се науча, може би. Ще се пробвам да ви послушам. И да. Така хора, доста дразниш тук, но са задължения в някакъв начин да ги правят тези квестове. То това е по-хубаво от моето. Аз даже нямам такова. Ето. Ребелт. Колко ма нападнаха? 4-ма? Дали ще успеят да ги бе? О, аз дигнах тук що левел. Това означава, че в момента ми се ресетна маната. Е вече колко? 238. Такова. Те сега някакво от тях ще ги продам. Защото да имам повече пари за магии, I guess. Чекай малко. Аз никога не имам такова. Ето. Къде се комплитва квеста? Фак. Те какво ми дава всъщност този квест? Само XP? Значи, ресетвам се тук, защото не съм стигнал левел 10. Аз така мисля, че щом съм стигнал левел 10, по-добре се разпална тук, ако съм по-близко. О, тук пак още отрано се събира, да. Е това... Това са от уния лудите. 10 seasonal life в живота. Hello. Shipment to Storm. Тръгвам към Стормето веднага. Чай малко. Inventory full. Аз ще продам нещо. Не, това ще го запазя. Не знам защо.
Това къде? О, това е натам. Така, сега. Какво да правя? Мисля да отида да науча магиите и направо отивам. Ще взема и Уестбрук Гарексън. Не искам. Да. Сега. Това е тук. Окей. Мисля първо да направя Shipment to Storm, след това ще отида Уестбрук Гарексън ниски, защото след това ще ни накара да убием Хугър, който е доста труден бос. Имаш при... Ето. А не, това е друго. Ето е... Да. Ето го. Това взема. Тук е за алхемия всичко. И така хора, тук ще завършим нашето видео. Това бях аз HateBG и ще се видим в епизод 2, I guess. И само ви кажа, абонирайте се за канала и чао!